На пряката ни линия е нашия репортер Влади, който се среща с представител на ЧЕЗ, за да получи отговор на един въпрос. Защо курортното селище Априлци остана без ток, при това навръх Нова година? Репортаж по случая видяхме миналата седмица от репортера на Господаря на ефира Митко Вагабанов. Айде, Митко! Здравейте, приятели! Намирам се в община Априлци. Не ме виждате, само ме чувате, защото искам да ви покажа как са се чувствали всички хора, празнували Нова година тук в Априлци. Точно така, както сега ние ще си говорим с доктор Младен Пелов, кмета на община Априлци. Наистина, от 17:40 на 31 декември 2008 година до 2:40 часа на 1 януари 2009 година се получи, че два от кварталите на община Априлци, Ново село, квартал Центъра и квартал Острец, останаха без електрозахранване след поредното спиране на тока от страна на ЧЕЗ България. В община Априлци по това време гостите бяха около 7000 души и общината, както хотелиерите, понесаха морални и финансови щети. Това беше поредният удар. Пълен хотел и да нямаш ток, какво трябва да говорим? Хората сигурно останаха недоволни. Абсолютно недоволни. Това е пружинно гниващ автомат. При всяко едно спиране на електрозахранването ние търпим щети. Първо от това, че не можем да произвеждаме, и второ от факта, че се чупи инструмент на машината. При всеки един нов такъв автомат ние си купуваме допълнително и трансформатор, с който трансформатор да можем да се спасим от колебания в напрежение. Драги зрители, както знаете, в цял свят хората се молят на Господ. Тук в Априлци населението се моли на ЧЕЗ. О, ти, който стопанисваш този трафопост, да се свети името ти, да прибъдат печалбите ти, моля ти се, не дей спира тока, защото ние също имаме нужда от него. Амин. Господин Гуев, тук сме във връзка с нерегламентираното спиране на електрозахранването в Априлци. Репортаж, който бе излъчен преди няколко дни в Господаря на ефира. Да ни кажете малко повече защо стана цялото това спиране на електрозахранването на връх Нова година и как стоят нещата? Един от проблемите, който доста дискутирахме в началото на годината, беше претоварването на мрежата. В много случаи това станаха проблеми покрай газовата криза, но това, което Априлци в новогодишната нощ няма нищо общо с нея, а просто с големия ръст на потреблението в новогодишната нощ. По принцип проблема, който се получи там е не в мрежата на ЧЕЗ, а е свързан с проблем в водно-електрическата централа Видима, която е собственост на НЕК. Поради големите товари, това, което става, че се задейства релейната защита и се изключва електропровода Зла река, който е собственост на ЧЕЗ. Обичайно товарите в Априлци са около 2,5 мегавата. В този момент товара е 4 мегавата. Почти двойно повече. Почти двойно. На новогодишната нощ да останеш без ток си е не много приятно. Някакво обезщетение ще има ли? Ние имаме договорка при строежа на всяка сграда за това каква мощност ще й бъде необходима. И затова осигуряваме максимума, който е заявен. Не е изключение да се заявяват по-ниски мощности, а след това изведнъж натоварването да се окаже по-голямо. Причината е чисто икономическа и това е, че има разход, който се прави, който е по-голям, колкото по-голяма е мощността. И естествено много хора обичат да си го спестяват. В крайна сметка обещавате ли, че повече подобни неразумения няма да се получават и хората, които отидат на почивка, особено в новогодишната нощ, могат да бъдат спокойни? Не мога да обещая, че същото нещо няма да се случи, при положение, че мощността веднъж е надхвърлена толкова пъти. Това, което мога да обещая е, че ако собствениците на хотели в града бъдат честни към нас за обема потребление, което наистина им е необходимо, ние ще направим това, което се изисква от нас, за да им дадем тази мощност, от която те наистина имат нужда. Остава и жителите на Априлци да повярват на думите на Ясен Гуев, че ЧЕЗ ще контролира и следи електромрежата си и ще бъде в помощ на своите клиенти. Колко сега си ти? Скъпи приятели,
Ако и вие имате оплакване или сигнали за нередности, измами и всякакви безумия, свържете се с нас на телефон 946-33-27. Виж колко гладко говори. Браво, колко сега не си ти, моето. Да, сега е... Или чрез интернет адреса ни господари.com.